Сега мисля, че повече. Ние е нормално. Аз няма нищо да казвам. Защото няма си има. Фирма, аз да се правя удара. Мисля, че ми преча, но все пак да Ама, това за какво се е доста? Искаш да вкараш човека в затвора за нищо. Ама виж пък фирмата е виновна сега. Що да е виновна? Когато се прати много, когато се прати някакви... Тук вече не знам кой е виновен, защото единият се обадил, казал оправиме проблема, другия казал нямаме пък автобус. И третия е решил, айде сега ще го оправя, да може все пак да се превърнем тези деца да не ги оставим тук. И ти накрая да му кажеш, не съм се съсед. Всеки е прав, не има проблема. Аз обаче в Кинг Конг не се качвам пак. Що? Що па си трябва да го снимам? Виж как скочи като вървят. Да, много му се чуеш турбо. И сега още